Познаваме продукти с една дума. Час едно. Пот. Пот. Ламинат. Не. Моп. Не. Ламинат. Не. Ти го казвам. Аз го казах. Стирка, защото съм от Варна. Не. Хол. Не. В практикер продават хол. Изтривалка. Да! Yes. Кухня. Мивка. Книги. Библиотека. Не. Раф. Нещо такова. Етажерка. Да! Аз го казах, той е Раф това. Дрехи. Гардероб. Не. Запечалка. Да. Айде. Сега сме равни. Стена. Че е тапет. Не. Боя. Да! Боя. Последвайте за следващата част. Която ще бия. Няма шанс. Аз ще прочета речник. Всички думи ще ги знам.